колко ми е добър сръбски. Ти си най-стабилният, талантлив и надарен участник от отбора на момичетата. А ставаш истинска звезда. И така, момчетата от Порио и Невена са получили най-малко гласове от зрителите. За мен това е всичко да пея на тази сцена. Фаворит в днешната битка за мен е Невена. И тя трябва да остане в предаване. По-вълнуваща е Невена. И така, аплодисменти за Невена, която продължава X-Factor. Това, че останах на елиминации, не беше, не е драма за мен. Напротив, това е един урок, един тест. Аз да стана по-силна и наистина се чувствам по-силна сега и ще се боря до края. Джеси Джей. Невена е един от най-силните участници в моя отбор. По някакъв парадоксален начин ми се стори, че елиминациите са добър урок за нея. Мигновено порастване вътре, в X-Factor. На мен много ми харесва това преминаване между това и това. Невена Пейкова. Still from my reflection in the mirror. Why am I doing it so myself? Closing my mind on a tiny error. A mirror left around me on the shelf. I forgot what to do, that felt no more, yeah. The more I try, the less it's working, yeah, yeah. Cause everything is on me, screams. Или така ще останеш. Гласувайте за Невена на номер 17413. В четвъртък менторите имаха критики към твоето изпълнение. Да чуем тази вечер какво мислят. Любо? Харесвам, когато някой се връща по-силен от преди
и оправдава цялото доверие за това, че е продължил напред. Беше страхотно. Благодаря. Заки? Ние видяхме много интересен липсинг в началото. На постановката Петорен на куп. Страхотно, страхотно. Страхотно беше това. Невена, аз винаги съм казвал и ще го повтарям, че ти си може би един от най-музикалните участници в това шоу. И не си от групата на така наречените от мене кърски певици. Тоест, ти много добре познаваш своя глас и много добре знаеш как да го използваш. Много добре знаеш къде е акцента, за да го направиш. А не от началото да се развикаш и тук да ни отвееш главите с силно пеене. Това качество е толкова ценно, че те моля да го запазиш. Независимо от това какво се случва с теб за напред. Аз те виждам много напред в това шоу. Браво! Благодаря. Мария, с това изпълнение ти затвърди моето усещане, че си най-добрата певица в това шоу. Освен, че имаш чудесна вокална дарба, освен, че изживяваш песента всеки път по свой начин и я правиш своя, имаш много красив тон, много естествен тон на пеене. Ти пееш така, както говориш, нещо, което на мен много ми харесва. Аз обичам естествеността. И ти я представяш по най-красивия начин, знаеш коя си и знаеш, че да стигнеш до финал е само крачка към твоите мечти. И ти го пожелавам. Благодаря. Ами не защото си моя. Тая вечер това е изпълнението, което най-много ме развълнува. Разбираш ли? Това е. Тая песен могат да си позволят да я пеят само брилянтни вокалисти като теб. Ужасно харесвам тая Невена, която е, може да е много добра, много нежна с гласа си, която може да жонглира между двете крайности, и емоционални, и вокални. Браво, бе, Невена! Благодаря. Невена, Мария каза, че ти си най-добрата певица в това шоу. Ти wow. Чувстваш ли го така? Това въпрос. Тя знае по-добре от мен. Умен отговор. Гласувайте за Невена на номер 17 413. Невена, благодарим ти, успех.